Здравей, България! Професор Алексей Савов, началник на Националната генетична лаборатория, ни е на гости. Добро утро и добре дошли. Добро утро, здравейте. По най-дискутираната тема, ситуацията с женския бокс, с тайванската и с алжирската състезателки. Мнозина казват с алжиреца и тайванеца. Виждате каква е дискусията. Много ни е интересно от научна гледна точка да кажете тези хора от медицинска гледна точка, в генетиката. Мъже ли са или са жени? Вие имате ли ясен отговор на този въпрос? И това записано ли е в такъв, не знам, в хромозомите по начин, който е безспорен и може да се установи за всички състезатели. Но да започнем от там. Мъже ли са или са жени състезателки? Сега доколко ясен отговор ще дадем, ще се види. Аз ще си позволя все пак да илюстрирам идеята, какво се опитваме да обясним. Когато бяхме студенти, тълкувахме за спецификата в мъжкото и женското поведение, типично мъжкото и женско, и правихме един интересен тест. Дава се съответно задача, както на мъж, така и на жена, да направи следното нещо. Да запали клечка кибрид, да я изгаси. Какво точно се случва и каква е разликата? Така, звучи много просто и много интересно странно. Е, всеки може да го провери, просто за да се убеди, след това да счупи клечката и да погледне нагоре. Какво се случва? Мъжете палят клечката, като я плъзгат напред. Така. Жените обикновено я палят, като я дърпат към себе си. Мъжете гасят клечката, като я разклатят във въздуха, до жените изгасят с подухване. Мъжете струшават клечката между пръстите си, докато жените я чупят най-често с участието на двете ръце. И поглеждането нагоре. Като цяло мъжете поглеждат нагоре с затворена уста, докато жените с леко отворена. Естествено, това е статистика. Може да е по-зречно да го довършим, докато без да палим студиото, целият експеримент. Това показва поведението. То директно ли е свързано с записаното в хромозомите? Да. Или е възможно дисонанс точно тук? А поведението да е едно, да имаш поведение различно от записаното в хромозомите. И така. Нормално очакваме един мъж да има Y хромозома, а жената да няма. Да има две Х хромозоми. Нормално очакваме женските полови белези, външни и вътрешни, да са различни от тези на мъжа. Нормално очакваме женската и мъжката физиология да се разграничават. Хормоните също така да са с различни нива. Но това е комплексно. Вие виждате, че във всъщност винаги би могло да има изключение от тази комплексност и това е казуса, който обсъждаме. Проследявайки всичко в този казус, за вас какъв е отговор на въпроса? Възможно мъже, ли е да я бъде определена като жена, а във всъщност да има някои от комплексните белези, които отговарят на мъж? Възможно ли е един индивид да има Х и Y хромозома и въпреки това да бъде от женски пол? Или обратното, един индивид да има две Х хромозоми и да бъде от мъжки пол? И какъв е отговора? Може. Редки случаи. Може. Например, приблизително 1 на 25 000 мъже може да е с две Х хромозоми. И около 1 на 30 000 жени да има Х и Y хромозом. Според вас какъв е казуса? Съобщението беше, че те са родени като жени, т.е. първичните полови белези, ражда се, виждаш го, виждаш, че е момиченце. Така. Впоследствие, това е съобщението, че те са родени като жени, така, по паспорт са си жени. Как обаче се, какво е поведението им като състезатели, е другия въпрос. Да, това е неясно. В случая никой не изнесе информация какво означава да се провалят на теста за пол. Какъв би могъл да е този тест и вие разбирате ли за какъв тест става въпрос? Дали това е измерване на ниво на тестостерон, казват някои, което е хормон и е съвсем друго? Основната информация, която ще намерите за тест за пол, е оценка на външните и вътрешни полови белези, оценка на това какви хромозоми има и в момента наместват и нивата на тестостерон, които са коренно различни при типичните жени и при типичните мъже. Но дали са проведени всичките тези тестове? Не сме има ли
да. Реални резултати, които да са представени, на нас не ни е ясно. Справедливо ли би било от гледна точка на спорта? Защото някои състезателки казваха, това е мъжка сила, мъжки удар, не е честно. Така ли е? Или една жена без значение... която е добре тренирана. Ако се тренира добре, ако и се дават някакви добавки, нещо различно от допинг, разбира се, може да придобие по-голяма сила и да изглежда и да се държи по начина, по който тези състезателки, да е опасна и да е непобедима от останалите. Докъде е заложено от природата, докъде е тренирано и придобито като рефлекси и сила, според вас? Двете неща се припокриват. Според мен при една добра тренировка могат да се постигнат качества при отделните индивиди, които надхвърлят очакваното това на женския спорт. И в случая е много деликатен въпрос. Трябва ли в такива случаи, ако някой наистина има такива качества, веднага да бъде набеждаван, че играе нечестно и че реално не е правилно оценен неговия пол? За мен това е много деликатна тема и трябва да бъдем внимателни с подходите си. Защо би било дискриминационно да се подлагат, след като имаме категория жени, категория мъже, да се прави някакво изследване, както всеки си знае кръвната група, има едно картонче, да има такова нещо. Това, вие ми казахте в предварителния разговор, че има предистория, даже и от 40-те години. Защо би било проблем? Обяснете ни. Знаете ли, така, това е много интимна страна на въпроса кой как се самоопределя и кой какъв пол е. И като цяло хората не го приемат толкова лесно да се подложат на такъв тест, както примерно да им се вземе кръв за кръвна група или друго изследване. Смятат, че им се нарушават дискретността и човешките права. Тоест, тук говорим вече за чувството. Кой какво чувство има по отношение на пола си? Аз питам за тази част, която е безспорна. Както е кръвната група, както е цвета на очите. Това нещо може да се установи и да се види на репликата. Вижте им хромозомите. Разбира може се, да се види ако е заложено такова правило в спорта, ако е прието от съответно примерно Международния олимпийски комитет или боксовата федерация, това вече си става едно изискване, което трябва да бъде прието, но за мен, гледайки историята, зная, че имало периоди, в които упражнявайки тази практика, спортистките масово са реагирали по негативен начин. Каква е била тази практика? Практиката е било, така го наричат от 40-те години гол-парад. Т.е. са обличали се ги и буквално са извършвали физикални прегледи да видят те какви външни полови белези имат, приличат ли на мъже и така нататък. Ама това не решава казуса, за който говорим, защото ако половите белези външните са на жена, пък хромозомите са такива, че и дават мъжка сила, нали така? Не е съвсем така. Ако един индивид има Х и Y хромозома, но Y хромозомата не работи или целият генен контрол е спрян, тя си се развива физикално и ментално абсолютно като жена. Има един единствен проблем. Не може да ражда деца. Инфертилна е. Нейната репродуктивна система не работи и няма как да бъде възстановена. Един интересен материал видях вчера. Цитират Клаус Хойберг граф Холт, професор, ваш колега от катедрата по клинична медицина на университета в Орхус, Дания. Той казва, че момичета родени с мъжки хромозоми са генетично момчета, но поради различни причини, мутации в гени, които определят сексуалното развитие, мъжките характеристики никога не се изразяват и са много повече от очакваното. Да. Те живеят, казва той, значи генетично са момчета, но живеят живота си като момичета. След това като жени, даже казва някои, могат и да раждат. Такъв казус не сме имали, поне ние. Тук ви изненадва и вас, професора. Да, срещали сме в практиката подобни жени с Y хромозома и мъже с 2 Х хромозоми, те имат репродуктивни проблеми. При тях гаметите, половите клетки практически отсъстват. Но има такива случаи, в които жени години наред не подозират, че може да имат мъжки. Така е. Ние на практика ги откриваме. Тоест и други състезателки може да са в подобна ситуация без да подозират. Необикновено откриваме тези особености, даже не ги наричам аномалии, защото са особености, когато един такъв индивид в рамките на изградена двойка
се обърне към нас заради репродуктивни проблеми. И го откривате случайно? Прост случай. Идва една двойка около 30-те години, казва: абе, от няколко години пробваме да постигнем бременност и не става. Назначаваме изследвания. И откриваме, да речеме, че мъжът има две хикс хромозоми, също както неговата съпруга. Но той физикално е мъж. Единственото, което в този случай не работи... Поведенчески всякак. Е, моля? Поведенчески, физикално всякак. По нищо не може и като да... външни полови белези. Да се... единствено само, което му е нарушена репродуктивната функция. Само това. Както и при жените се случва обратното. Естествено, можете да видите известни девиации във вътрешните полови белези, но ментално, поведенчески и по отношение на всички други параметри, те са си обособени като мъже и жени. И ще палят клечката даже по правилно начин. Най-вероятно. А колко... какъв процент от населението е това? Аз ви споменах. Сега по статистиките, разбира се, варират, но се предполага, че около 1 на 25 хиляди мъже годишно се раждат в България, около 50 хиляди деца, ще бъде роден с 2 хикс хромозоми. И една на 30 хиляди жени ще бъде родена с хикс и игрек хромозома. Веднага след раждането по никакъв начин няма да ги разграничите. Да. Това, което правят неонатолозите в болниците, поглеждат външните полови белези. Ако има нещо съмнително, естествено се обръщат към генетиците, поне да видим половите хромозоми. Но най-често по вида на външните пишат мъж, жена. Още един въпрос към финала на нашия разговор. Хормона, нали, има едно такова схващане, че спортистите ги блъскат с какво ли не. Примерно, със сигурност. Хормон може ли да промени хромозомите? Не. Приемаш хормони и записа в... Не. Абсурдно. Го. Не. Няма начин. Хромозомите тоест, са хромозоми. С въздействие да приемаш някакви вещества, не можеш да промениш. Да ти промени хромозомите. Да. Генетиката е константа. С каквато си се родил, такава е. Това се репликира, репродуцира, нали, ако няма някакви други мутации. Сега, хормоните могат да повлияят на функциите на отделни гени, и оттам да променят, да речеме, физическите свойства. Да. Ето, вземете тестостерона. Но на една жена да даваш тестостерон и на нея да й поникне игре хромозома, нали, образно го казвам, забравете тези неща. Ами добре, много интересен разговор. Накрая да го завършим така. Ако вас ви попитат, Имане Халиф и тази Лин, трябва ли да се състезават с останалите жени? Ще имате ли отговор на този въпрос? При цялото познание, което така, имате. Бих могъл да отговоря при условие, че зная какви са критериите на спортните организации за това да разделят мъжете и жените в две групи. Какви са критериите? И второто, какви са тези неясни резултати от генетичните тестове, които не са издържали. Не са показани. При това положение мога да изкажа мое мнение. Сега не можете, защото липсват ти условия. Да, нямам информация. Много ви благодаря, професоре. Професор Алексей Савов, началник на Националната генетична лаборатория. Ние продължаваме с